Благодаря на всички, с които се срещнах през този месец на кампанията. От срещите с вас усетих несигурност, страх, умора и желание да се направи правителство. Политиците сме длъжници на народа и трябва да направим така, че да върнем сигурността, спокойствието, а това става с правителство 4 годишен мандат. Аз гарантирам, че ГЕРБ ще направи всичко възможно да състави правителство, което да върне стабилността и сигурността. Излезте и гласувайте. Ние ще направим всички компромиси, но ще има правителство.